Самозаблудата се оказва, че е най-големия ми враг. Но все пак чуйте нещо красиво. Той е един от многото, които се спират да разгледат вратата ти. Не го плаши резето, че отдавна е хлопнало, защото знае ти вече коя си. И влиза до тебе. Просто там му е мястото. Не взима нищо, а дарява на сърцето ти своето. Неусетно разхлабва и премахва оковете и си спомняш как красива е душата разголена. В очите му виждаш, че ти си морето, в което се ражда и умира в едно слънцето. Че ти и само ти си онова място, на което принадлежи. Тук, сега и в отвъдното. Мамка му.